terminar, velho. Desvinhar. Ясно, има един отвън на сграда. Оп, на прозорец, е там дясно прозорец. Малкото прозорче, внимай, стрелява. Е там ще я, вляво. А така, а така, дай, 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 дай. Идва се по-напред и по-напред, накрая ще ми дойде. Убит! Геше вече ни влезна тук в гръб и е чисти останали.
Opchit! Понеже аз за първ път играя на този терен, още не знам какво става. Покрити с времето се... Там отпред има един, там отпред.
metnul člověku do.